Здравейте, хора! Отново съм тук и днес ще снимам какво ще правите при зомби апокалипсис. Първо, къде ще живеете? Къде първо ще живеете? Аз избрах в центъра на града. Не знам защо, просто ми звучи добре. Второ, къ... дали ще имам какви умения имам общо взето. Не съм много добър в английския. Имам малко, защото да кажем съм чел една книга там за зомби апокалипсис. Второ, какво има? Така. Видеоигри, нали? От тях се учи как да се убиват зомбита. Естествено, че тях ще вземем. Накрая, какво ще... някакви медицински така, защото съм ходил при няколко години ходих на курс за първа помощ. Така, сега е екшенът. Пускате радиото и чувате, че навънка има изгнили трупове. Какъв е вашия план? Ами аз избрах... Всъщност не знам... Да. Семейството ми, нали? Оръжия, приятели... Всъщност съжалявам хора, но не мога да го преведа точно, но оръжия, приятели, семейство. Така. Where are your base solution for your base? Ами, мисля, че моята база би било най-добре да е моята къща. Не знам защо, но... И се колебах между гъншоп в такова оръжейен магазин в мола, обаче все пак е мол и зомбитата ходят на шопинг. Какво такова? Ще карам камион, който има повече място, къде ще побирам повече оръжие и такива оцеляващи. Какви, да кажем, амуниции, защото не мога да сетя точно думата, ще вземете. Аз избрах месо, хляб, картофи и моркови. В смисъл, дават ти енергия тази храна и нали, за да събим да имам повече енергия да се бием с зомбитата. Така, your weapon на част. Избрах си машин гън, картечница и отиват в ада. Да. Моето, така да кажа, като нож демек някакво. Не знам как точно се превежда. Такова. Обикновено, да кажем, гаечен ключ или някакво такова. Аз избрах мачете и са между това също, защото нали, бухалка за бейсбол. Така, следващото. Аз you healing the direction of survival some of the така, оцеляващи се бият срещу огромна група от зомбита. Какво ще направя? И аз избрах да убия зомбитата и да взема оцеляващите, защото те ще ми помогнат в цялата работа. Тъй да кажа. Your destination, what first you do? Когато стигнете до място, което си искал да определиш, какво първо ще направя? Ами аз избрах да барикадирам всички врати, не точно врати, не знам това как, така врати и прозорци до последния етаж.
или да си легна на дивана и да гледам телевизия. А, моята майка е била отраскана и заразена, така да го кажа. А, на нея остава, мисля, че един ден до живота. Какво ще направя? The nothing, she's your mother, she will stay with... в смисъл, няма да направя нищо, тя е твоя майка, ще, ще, ще оставя докато нещата не свършат. И в смисъл, някаква стаичка ще я заключа. И ако се наложи, ще трябва да е такова. В смисъл, първото да й набие един куршум в гласа, ама не мога да жертвам сега всички заради майка ми. Диспециор, Валиант и Форциор, зомбитата са ни заводяли базата почти де. Ти се биеш, но вече си загубил твоята база, така да се каже. Какво ще направиш? Има файто за дет, което се колебаех да се бия до смърт, но избрах да избягам през изхода с моите приятели и така. Така. Ще е такова. Това е когато нямаме повече оръжия и какво ще направя. Ще опитам да избягам. Моли се на Бог. Пищи като като животно. Другото, останалата. Така и такова мисля, че да взревя. Act like a zombie, да се правиш на зомби, обаче аз в смисъл те такова. Чел съм, нали, за оная книга също, да ви говорих, че зомбитата също понякога се хапят взаимно, тъй че и да. Я да видим сега. Please wait. Резултатите. Това не знам как да го проведа. Не, наистина. Ти ще оцелееш няколко месеца, аз имам смисъл, смъртта продължава. Моето семейство е било инфектирано месеци преди и аз съм се провалил. Така. Пак съм доволен. Айде, аз съм. Няма значение, хора. Благодаря, че гледахте и до скоро.